Добре, нека да започваме и така. Днес е понеделник, 8 февруари 2021 година. Започваме редовната среща на клуба, където правим комплексен анализ за седмицата. Последните ни бяха изпълнени с интересни движения. Сега това, което се наблюдава на пазара, е едно всеобщо поскъпване на долара. Това може да се види от дневната графика на основните валутни двойки, които са така на първите два реда, като тук, ето тук е златото и под него е среброто. Сега тук много хора смятат, че в петък и днес корекцията към поскъпване на долара завършва и долара отново се връща в тренда на поевтиняване. Но това по-скоро не е така. По-скоро не е така. Предстои да видим, но нека да изчакаме ясен сигнал. Сега това, което тук наблюдаваме, е, че при еврото тренда е за отслабване на еврото и поскъпване на долара. Паунда е изключение от цялата картинка, едно голямо изключение. При Австралия имаме също поскъпване на долара. При Нова Зеландия имаме едно задържане общо взето. Като тук много хора очакват да се задейства някакъв двойно дъно или множествено дъно възходящо. Възможно и да е така. Интересно е този втори ред, където долара е първа валутна двойка или базова валута във валутната двойка. Имаме сега ето тази корекция, която е от вчера, от петък и от днес, тези червени свещи, които са както и при Япония, но тук има доста място корекцията да продължи, докато при тези горните няма толкова място да продължи корекцията, поне не се вижда такова свободно пространство. И при Канада вече тя е по-скоро като тези, които са на първия ред. При златото и среброто в момента е трудно да се говори, защото все още кризата преобладава и при тях има различни тенденции, които изваждат нормалния поток на парични средства, който циркулира в основните финансови инструменти. Сега, защо го правим това? Защото много хора напоследък започнаха да гледат така наречения долар индекс, който на практика не се знае точно какво е, а там където се знае, то е нищо. Затова някой друг път може да поговорим или ако има някакви въпроси, ще го обясняваме. Би трябвало, да, виждам, че тук не се вижда екрана, но сега го опресних и би трябвало да се вижда. Повярвайте ми, корелациите и общия поглед върху пазара е много повече от една проста графика на доларов индекс, който доларов индекс наистина е едно голямо нищо. Просто едно голямо нищо, защото когато говорим за някакъв индекс, индекс обикновено измерва нещо. Първо трябва да кажем какво измерва. Това в никакъв случай не е силата на долара. И второ трябва да кажем в какво го измерва, в каква мерна единица го измерва. Не може да измерваме долара в долари. Просто е глупаво да се разсъждава така. И там другото е какво влиза в тази кошница от неща, чрез които се измерва долара. Не дайте сега да се задълбочавате в това, който иска може с един калкулатор много лесно да провери и да види, че този доларов индекс не става за нищо. Но не е това въпроса. Въпросът е, че дори индекса на долара да е окей, тук може да видим много по-ясно какво е движението на долара. Ето вижте в предишното движение, ето този силен възходящ тренд, който навсякъде можем да видим, при отслабването на долара и сега в тази корекция, която все още е корекция при поскъпване на долара, можем да го видим навсякъде малко или много по-различно и това е всеобщата тенденция. Това нещо, този поглед от високо на пазара на основните финансови инструменти,
може да ни даде много-много, използвайки и стратегията и тактиката на корелацията между отделните финансови инструменти, която преподавам във втори модул от обучението, което произвеждам. Дори и без това обучение може човек да прочете и да се ориентира достатъчно, за да е наясно така поне за какво става дума, поне в общи линии. И така, да минем на 4-часова графика, същия поглед върху 4-часовата графика. Тук виждаме вече много интересни неща. Ето тук сега много хора смятат, че имаме глава и рамене е за нагоре, но все още нямаме вход. Много от вас се подвеждат по такива едни силни импулси. Ето тази свеж беше много силна в началото на своя живот и сега, когато остават 45 минути от живота на тази 4-часова свеж, виждате какво сериозно връщане. Аз не казвам, че това не е глава и рамене. Това си е глава и рамене, или по-скоро диамант, но дори глава и рамене може да се вземе. Въпросът е, че няма вход по фигурата и не трябва прибързано да се действа. Тук този двойно дъно се отработи вече. И тук това, много съжалявам, обаче това не е глава и рамене, колкото и да ви прилича. И наистина, ако трябва, нали, този, който счита, че това е глава и рамене тук при Нова Зеландия на 4 часа, има сериозна нужда от подготовка теоретична. Ето тук също при Швейцария може да се види и като глава и рамене, и като двоен връх, но все още нямаме вход и тук. Тук имаме при йената един двоен връх. Аз смятам, че йената може така малко по-дълбоко да влезе надолу. И при Канада имаме нещо, което е по-скоро триъгълник. Ето тук е много интересно, ще го видим в детайли после. Но вижте как сякаш този множествен връх, ето тук така, е пробит, тествал и в момента отблъсква. Но пак не трябва да забравяме, че тази свещ още не е затворила текущата свеща. Така, хайде сега вече по-детайлно да погледнем. Няма много време да отделяме. Не е необходимо чак толкова неща. Тук уточнението е абсолютно валидно, че не правим препоръки за взимане на търговски решения. Просто споделяме идеи, всеки сам на своя отговорност и за своя сметка сключва, взима търговски решения и евентуално сключва или не сключва сделки на финансовите пазари. И така, еврото е в момента на една трета точка по тренда, която изглежда доста добре. При пробив нагоре ще считаме това за клин и за приключване на нисходящия тренд, като първи белег за приключване на нисходящия тренд. Тук имаме една шия на главата и рамената, които за мен още не са изпълнени, въпреки че ето до тук стигна почти на 100%, да кажем без 30 пипса, но аз си мисля, че още малко трябва да дойде, за да изпълни тази фигура. Защо обаче така е взета тази фигура? Тук нещо не е наред тук. Не знам, може би са се разместили, но ето това е целта на фигурата, така погледнато, само да вида. Да, така би трябвало да е целта на фигурата, погледнато така, или пък нещо е и такова. Но така или иначе тук имаме едно сериозно ниво от месечна графика и цената реагира доста преди нивото, защото явно някои хора са го видяли по друг начин. Но като цяло това е, сега имаме една трета точка тук за продължение на нисходящото движение. Ще видим и дали ще се изпълни тази глава и рамене. Или да дойде поне до тук, до тази силна линия на подкрепа, която аз смятам, че така би трябвало да стои в момента тази линия. Така. Това е нивото 1.1917 за тези от вас, които искат да бъдат по-точни. На 4-часова графика имахме така развит един хубав нисходящ тренд канал, който тук задържа и след това сериозна реакция възходяща в последните два работни дни.
няма нищо, за което да се хванем. Да видим при Швейцария. Швейцария, ето, вижте сега тук тази глава е рамене възходяща. Тя е абсолютно добре изпълнена и пазара не се счита длъжен да продължи възходящото движение, така че може долара да продължи да поскъпва. Какво права? Ето така, вижте колко точно. Нещата са изпълнени на около 95% от зададената цел. Не можем да искаме и повече, каквото и да става по-нататък. Така, на 4 часа пък имаме глава и рамене за едно нисходящо движение. Сега ще видим доколко тя си заслужава да се мисли. Не, кой знае колко добре, но аз лично смятам, че е окей. И може да търсим тук при евентуален пробив една цел, ако пробива е тук в настоящата 4 часова свеща, една цел от 0.8929 при швейцарския франк. Ако има въобще такъв пробив. Сега тук също има едно много силно ниво. Много внимавайте дори при пробив. Ако има връщане след това сериозно назад, по-добре е ръчно да си затворите сделката, отколкото да ви достигне стоп лоса в този конкретен случай. Така поне аз смятам. Иначе ще проследим това движение и в следващата седмица ще видим какво е станало. Ето го и паунда. Много силно ниво имаме тук точно в момента. Сега тук един клин за мене се беше развил. Ето така, нека да го очертаем този клин, да видим какво ни дава той. Мисля, че съвсем така добре може да се види този клин. Ето е целта на клина. Ето тук е пробива. Ами още малко трябва да дойде, въпреки че почти до стопа. Стопа е някъде тук, разбира се. Ето така, даже за паунда малко по-далечко. На първа цел, втора цел. Ето тук. На този клин, който все още е валиден. Може би ако затвори цената над това ниво, тогава ще търсим вече продължение на възходящото движение. На 4 часа, ето тук, и цената за сега задържа. Не мога да кажа, че имаме възходящ тренд, докато не затвори над този връх. Вероятно няма и да затвори. Трябва просто да изчакаме още колко е това. Около 40 минути, за да видим какво ще стане. На дневна графика йената прави изключително добро възходящо движение, развивайки този диамант до Take Profit 2. Може да се каже, че ето тук заради това тук импулсно движение, този връх, който се образува. Така че целта на ето този диамант е изпълнена. Сега от тук можем да видим един тренд възходящ. И ето тук, затова казах, че има място йената да коригира за трета точка по тренда в тази ситуация. На 4 часа това е един двоен връх, който ще чакаме някакво потвърждение за пробив и тук надолу пространството сякаш изглежда свободно. Канадският долар е изключително интересен. Вижте сега ето тази линия тук, която е линията на шията на това двойно дъно. Ако решите, че това е двойно дъно, имаме и нещо като супа от костенурки тук, която точно се изпълни с тези опашки. Сега въпросът е, че ако няма пробив под тази линия, не можем да считаме, че на 4 часа ето тази фигура е задействана за едно нисходящо движение. Ето тази фигура, която пък има шия ето тук. По-скоро, аз тук мислех, че се развива един триъгълник, даже имаше вход по триъгълника, но за сега този триъгълник сякаш изглежда непробит и може би раното трябва да го поставим по този начин. Тук цялата работа започна с този двоен връх, колкото и да не е напълно идеален, той се изпълни
Добре, след това двойно дъно, след това двоен връх, тук има достатъчно движение, което също се изпълни абсолютно точно, и след това пак двойно дъно в рамките на този триъгълник. За сега тук взехме доста добри няколко сделки с много точно изпълнение и добри резултати. И сега ще изчакаме да видим тук евентуално да се развие един нисходящ тренд. Това може да бъде и флаг, но за мен е, ако липсва пробив на ето тази линия, за къси поръчки, къси сделки не бих си мислил. Ето именно точно в този момент имаме сериозно двоумене на пазара. Виждате на 15-минутната графика как пазара не може да вземе решение. Аз очаквам до следващия половин час цената да върне още 5-6 пипса нагоре и да затвори тук отгоре, пък после по-скоро да продължи възходящо движение, но ще видим. При затваряне отдолу по-скоро сме на изходящо настроени. Така, стигаме до австралийския долар. Австралийския долар тук е очертал един хубав тренд, поне така ми се вижда. Хайде да го погледнем. Да, ето така. И сега идва за някаква поредна точка по тренда. Разбира се, тя е повече от трета. Нова трета, може да се каже. Тази линия също от месечна графика до тази диагонална съпротива играе роля. Ще видим как пазара ще реагира на нея. Тук имаше на 4 часа ето това добро двойно дъно, което се изпълни. Тук не бих правил нищо за сега за възходяща посока. Разбира се, тук някой може да види това за флаг и той също се изпълни. От тук нататък при един тренд, такъв много, много стръмен и тънък тренд, може да се търси, но не мисля, че този тренд е достатъчно добър. По-скоро на един час такъв един тренд може да се търси, но пък на един час вижте каква добра трета точка е дала и какво хубаво отработване. Така че това е друга грешка, която често се прави от начинаещите практиканти. Виждат тренда не на точната часова рамка, но в случая ето тук, това не е възходящия тренд на 4 часа, а възходящия тренд е на 1 час. Ето по този начин. Така, Нова Зеландия се държи доста фриволно в последните дни, тук, ето тук нататък, значи последните 20-тина дни. Ето тази фигура не е изпълнена, ако считаме, че е глава и рамене, ако считаме, че е двоен връх, е изпълнена. Но за мен има още така надолу да се изпълнява. Целта би била ето така около 120 пипса, т.е. да стигнем някъде до тук или ето така тук някъде на това ниво е 0.7060. Това е кръгло число някакво. Може да се търси ето това ниво. 0.70 се пада ето така тук. Като някаква цел. Много хора смятат, че тази корекция завършила, ще продължи този силен възходящ тренд, но за мене това не е така. Вече при затваряне над това ниво, на което се намираме в момента, може да се мисли за покупки. На 4 часа се е очертал едно множествено дъно, но липсва предходно движение добро, така че няма да го мислим. И тази фигура, евентуално на дневна графика, ще търсим просто изпълнение на ето тази структура тук, която прилича на глава и рамене. Така, евро-йена да погледнем набързо. Тук възходящия тренд се мъчи да приключи с една консолидация. Ще видим как ще продължи тук. Много прилича на една недостатъчно довършено разширяваща се структура. Ето така. Която много-много ми харесва. Така малко, взимайки под внимание и психологията на пазара. Хайде да очертаем.
Разбира се, че не е хубава, но нещата така стоят. Другия вариант е за диамант. Ще видим. Така или иначе чакаме пробив. Ето тук на този диагонал. Тук при пробив ще имаме двоен връх и това е един, има така доста добър потенциал. Ето тази линия в момента играе основна роля. Цената на дневна графика върви покрай линията на месечна графика. Сериозна линия на съпротива, въпреки че тук не се вижда като съпротива. Ето тук може да видите именно като такава. Така че тук по-скоро нещата би трябвало да натежат надолу, но ще видим, не се знае. Ще чакаме да видим. Паунтиена също се ръководи от възходящите движения при двойките на паунда и на йената. Виждате какво силно изригване, отлитане в открития космос. Време е да коригира, но няма за сега някакви белези на дневна графика, а на 4 часа имаме ето този двоен връх, който е само за 40 пипса. Не си заслужава при паунтиена, би трябвало поне 80 пипса да търсим. Но който иска, може. Аз не бих тук действал по този двоен връх. Така, хайде и златото да видим. Златото не би трябвало сега много да разчитаме на него, чисто технически. Иначе златото продължава в своя нисходящ тренд. Това е един нисходящ тренд, така или иначе, който обаче заклинява ето така в последните тук няколко дни. И при пробив може да се мисли за реализация на този клин. За сега все още тренда е валиден и няма пробив и няма да мислим в тази посока. Среброто е в един възходящ тренд от седмична графика. Тук сега, не знам, миналия път да ви споменахме. Вижте, ето този клин, който го чертаем вече много месеци. И ето тази цел, колко точно се изпълни. Така че, колкото и да ми говорите за манипулация на пазара, нека да има повече такива манипулации, от които да вземем едни 400 пипса, напълно предвидимо. Сега, дали това ще го разгледаме като триъгълник, ето по този начин, или като клин по този начин, това не е толкова важно. Целта е така или иначе същата и тя е абсолютно точно изпълнена. Сега така се очертава един възходящ тренд, който тук и много странни свещи, срещащи се свещи, които тази формация при задействане, това е една много силна формация за обръщане на тренда. Но ще видим дали ще има потвърждение. Само по себе си тази свещ от сегашната седмица се явява вътрешен бар на тази и това усложнява много обстановката. На дневна графика ето този гап обаче, който е абсолютно покрит, по-скоро говори за обръщане на тренда. Сега цената е достигнала ето този връх. При обръщане надолу това ще бъде една не особено красива, но все пак добре изпълнена фигура, глава и рамене дневна графика, а на седмична графика какво имаме? Имаме супот костенурки, също не особено красива, но също добре структурирана супа от костенурки, която дава цел някъде ето тук. Разбира се, ние ще се ограничим, за да не сме прекалено как се казва на български жадния на другите езици, но ето до тук ще се ограничим до около 20 долара. То тук целта идва съвсем близко до 20 долара. Не, ето тук са 20 долара. Някъде ще се ограничим до тази линия, но и това е доволно. От тук това са около 700 долара. За тези от вас, които на седмична графика искат да се пуснат, но още е рано. Още е рано, трябва да видим обръщане на по-малките графики и тогава, а именно ето тук така една глава и рамене да се заформи, за да можем да тръгнем евентуално надолу. Но за сега тренда е възходящ и среброто се отделя от всеобщата тенденция. Тук среброто върви изключително възходящо все още. Така.
Добре, нека да тук нещо от тези интересува ли ви, ако не ви интересува, да минем. Ето тук на биткоина. Много въпроси за биткоина ми пращат хората. Разбирам, че ги вълнува, но не дейте сега, ако не сте трейдери, ако сте просто някакви, как да го наречем, спекуланти на биткоин или колекционери на биткоин, тогава просто няма как да ви отговоря. Нямаме основа, на която да ви дам отговор. Така че не мога конкретно да ви отговоря, поне мога да ви отговоря общо. Сега мога да кажа като от трейдерска гледна точка, ето тук на месечна графика, вижте колко красиво пробиване, тест, отблъскване и излитане в открития космос. На седмична няма нещо, кой знае колко интересно, освен ето този флаг. Обаче този флаг, ако се изпълни, това ще даде доста голяма разлика, доста голяма цел, така да го кажем. Каква е целта на флага? Целта на флага е нещо такова. Малко сме зле с предходното движение, малко ни доста. Така че аз бих взел половината от тази цел, за да... Така, но половината тя е изпълнена абсолютно точно. Ето сега ще начертая и рамото, за да засечеме и да видим едно абсолютно точно изпълнение на половината на тази цел. Ето тук е пробива, вижте колко точно целта е изпълнена на този флаг. На дневна графика е още по-интересно. Днешния ден биткоина бележи нов връх, изключително нов връх. Точно казаха тези събирачите на биткоина, не дейте да купувате, че то прекалено много отиде нагоре, а то вече отиде още повече нагоре. Сега, тук на дневна графика, ако си спомняте, не тук на този терминал, защото това е един друг компютър, но ако върнете видеята малко назад, ще видите, че бяхме очертали един триъгълник, който изглеждаше по този начин. И бяхме казали, че това, ето тук имаме един двоен връх, който, нали, не триъгълника в крайна сметка, а двойния връх се задейства. И вижте колко добре целта на двойния връх беше изпълнена. Вижте, абсолютно точно ето до тук. Че даже и малко повече, за да някой да не го обвини, че не се получава. Че даже и втори път, за да може и тия, ето тук, нещо, нали, не са прибрали, да могат и те да приберат. Така че това, тук този триъгълник се развали на практика, и сега той не е валиден и не можем да го търсим като такъв, но можем да го търсим като евентуално някакъв клин. Сега ще видим дали може. Ето го. Нещо такова не става. Разбира се, ако тук го вземем, тук, но това е прекалено нагласено. Може и да е така, може и да не. Така че тук няма какво да видим повече. Сега трябва да има някаква корекция, да тръгне един тренд и да търсим вече по тренда някакви евентуални други входове. Тук обаче на 4 часа имаме такава една ситуация, с която можем да търсим нещо. Сега ще видим дали ще намерим. Аз не съм го гледал толкова подробно биткоина. Аз го търгувам, малко почна да го търгувам и него вече, но по други стратегии. Така че, нека сега заедно да погледнем, да видим тук на 4 часа нещо може ли да извадим, въпреки че мисля, че на по-малко дневна графика не е изгодно, поне при брокерите, с които аз работя, не е изгодно да се търгува биткоина. Но да кажем, 4 часа, ето вижте, един доста добър диагонал се получава, тренд линия, тук е третата точка и въпреки, че за трета точка тук не може да се говори реално. Ето тук имаме двоен връх, който може би и той абсолютно точно се е изпълнил. Хайде да го очертаем и него.
това е, тук е шията на двойния връх и ето вижте каква точност. И от това се вижда, че пазара, който винаги е абсолютен точен, по-скоро тук се вижда, че биткоина влиза вече в нормалните технически изисквания на един финансов инструмент и може да се търгува по така редовно, по-нормално. Сега, тук въпросът е, ето това какво е. Тук, ето това. Аз не мога да кажа нищо, но това е, тук може би някакъв... Да, това е просто тази структура от седмичната графика на флага, за който говорихме. А тук на 4 часа не можем да... Аз лично нищо не виждам ето тук в тази област след това двойно дъно. Трудно бих казал, че това е тренд, но ако е тренд, ето вижте колко точно този диагонал пренесен тук се отразява като линия на канала. Добре, ами това е тук. Сега няма да се спираме на тези другите. Мисля, че тук това е достатъчно. Всичко останало в индивидуалните ни срещи там вече ще разглеждаме, защото така може да си говори много, но аз защо да... Какъв е смисъл да говорим просто така, ако вие нямате сделки, които да разглеждаме и които да обсъждаме. Иначе това си остава една теоретична практика. Друго е, когато има пуснати сделки, когато се види къде е входа, като време и като ниво, дали сте влезнали на точното място, дали сте избързали, дали сте закъснели. И като иначе как сте разположили стоповете, профитите, въобще как сте разчели дадена сделка. Така, само искам да кажа накрая, ето тук по отношение на ето това начинание, което днес обявих. Много различни причини има за това. Просто много хора се събират и искат вече да бъдат обучавани по хаос на три екрана, търговската стратегия, която комбинира от една страна теорията на търговския хаос на доктор Бил Уилиамс, от другата теорията за търговия на три екрана на доктор Александър Елдер. И бях споменал тук няколко пъти, че разработвам тази стратегия да бъде приложена на търговия при индексите на една минута. От някъде така, края на миналата годината до сега. И ще използвам този случай хем да представя тази разработка, хем да направя един открит урок за тези, които искат така, но това ще бъде съвсем накратко, за тези, които искат да научат нещо повече, хем през това време да потъргуваме малко на живо и да видим няколко реални сделки, как ще протекат. Така че, на който му е интересно да заповяда, може би ще има и запис, предполагам, това нещо ще протече от 3:30 в сряда нататък до някъде до... Нали, няма да бъде на една част, но ще има една основна част около 1 час или около 80 минути ще видим как ще дойде и след това вече ще има така отделни включвания или просто на запис ще направя, нали, ще коментирам как протичат сделките, които ако има условия през основната част ще бъдат пуснати. Целта е за да се илюстрира стратегията и да се покаже практика на тези хора, които вече са така навлезнали в тази стратегия. Целта не е да се прави някакви демонстрации, знам, че това ви привлича. Трейдинг на живо, реални сметки и това също го има. Така че, който му е интересно, да заповяда или просто да се надяваме, че ще има запис, който ще го сложим в да се гледа за офлайн, който иска да го гледа. Това е. Въпроси не виждам. Това е много хубаво, че няма въпроси и може да приключваме. Приятна вечер, успешен трейдинг. Чао до следващия път.